Омръзнало ти е да гледаш YouTube видеа за тренировки. Искаш да намериш най-ефективния начин да тренираш пръстите си? Ето най-лесното решение. Премести се в 57-ми блок, вход Б. Тук ежедневието ти ще тренира не само пръстите, но и дисциплината ти. Липсата на работещи асансьори в студентските общежития не е никаква рядкост. Но след нетържественото отбелязване на една година без работещ асансьор в нашия блок, жителите му се научили да гледат оптимистично на ситуацията. Живея тук от 4 години и вече от почти 2 години нямаме асансьор. Аз живея на втория етаж и пръстите ми не са особено развити. Но, както каза майката на Алек Младенов, ситуацията далеч не е хумористична. Студенти от друго общежитие чак влязоха в траур заради липсата на своя асансьор. Разпространиха некролози на вече оплакания си асистент с надморската височина, а дейността им стигна и до мейнстрим медиите. Обитатели на студентско общежитие на Софийския университет сложиха некролог с възпоменание за асансьора в сградата, който не работи повече от половин година. Година вечност, а болката все така голяма. Какво по-лошо от това да бъдеш с нас, а да ти няма? От тъжните пешеходци си в блок. Тъжният помен за асансьора в 50-ти блок е поставен на входа на 8-етажната сграда. Павел Георгиев живее на 7-ми етаж от 3 години. Разказва, че повредите са чести, но за първи път съоръжението спира за толкова дълго време. Средно са около 108 стъпала до 7-ми етаж. Скуката така се бори, като качваш на ден. Ми се е случило по 4 пъти да качвам, ако ми е по-динамичен график. Но това няма значение. Да се върнем на тренировката. Живееш на първия етаж, си забравил? Не, няма значение. Първият етаж е за аматьорите. За истинска тренировка препоръчваме да се нанесете на минимум 4-ти етаж. Живея на 5-ти етаж и нямам асансьор от повече от година. Пръстите ми са страхотно развити. Аз живея на 8-ми етаж, от повече от година нямам асансьор и това са новите ми столове, които трябваше пеша на почивки да замъкна догоре. Позитивното нещо от цялата тази ситуация е, че цяла година и повече безплатно тренирам пръстци. Ако живееш на 8-ми етаж и си пушач и цигарите ти свършат късно вечер, естествено ще отидеш до магазина, за да си купиш още. Но, скритият бонус. Един редовен пушач би се затруднил с изкачването на 8 етажа. Но не и ти. Изкачването вече е част от твоето ежедневие. Тези 8 етажа няма да се сторят никак трудни. Хем ще се тренира от пръстците си, хем и белите дробове. Доколкото и позитивно да гледаме на ситуацията, отново повтарям, че тя далеч не е хумористична. При записвания за общежития към Софийския университет, на нас трябва да ни бъдат предоставени определени условия. Едно от тях е действащ асансьор. В България протестираме за какво ли не. Цените на краставиците, млякото, следователно и за цените на таратора. Аз ви призовавам да започнем да действаме заедно по инициативата Айда. Аз искам действащ асансьор. Началото давам аз, чрез поставянето на екземпляри за попълване на подписка от недоволните жители на моя блок. Следва поставяне на екземпляри за същата подписка в входовете на други блокове, в които няма действащи асансьори. Включи се и ти в инициативата, защото има по-важни неща от тренираните пръстци.